Здравейте, казвам се Донка и съм от град Шипка. Как да не се смея. Да, благодарение на Борис, аз съм в тази група. Той я беше намерил още преди аз да дойда в Лондон да живея. Да, и заради него аз съм там. Отидахме в тази група, а те групата се подготвяше за участие в Закентос. И ние спорта, хоп, отиваме ни. Да, там получихме златен медал за участие. Вау! Да, но след това наистина вече бях убедена, че тази група е група, която можеш да прекараш свободното си време с забавление и смях. Благодаря ви, мили хора. Забавна случка с госпожата. Понеже сме много зле с дисциплината, тя беше поставила касичка, който говори да поставя паричка в касичката. Да, ама аз отивам на репетиция, взимам 5 паунда, кръга на шегата естествено, слагам от касичката и казвам: госпожо, аз мога да говоря днес. Благодаря ви, мили хора, че ви има такива весели.